заедно с оркестъра на Държавна опера Варна. В програмата е включена и специална премиера. За първи път с оркестър ще прозвучи творбата "Колко тъжно, че вече никой не танцува валс", написана специално за Дамрао от композитора Брат Рос. А варненската публика я очаква още една изненада. Световната оперна звезда ще изпълни и българска творба. Билети за оперното събитие ще откриете на сайта на Евентим. В следващите минути предстои да слушаме "Ненужен" на братя Аргирови. Отново песен от концертите "Песен за Ани". Ако се събудиш в чуждо легло, нека е на Симеонов. Матраци Симеонов. Изневярата е простима. Отпусни се! Седмица на Бургаско в Фантастико от 10 до 16 юли. Пусни се по течението и разхлади лятото. Фантастико. Събирани вкусът към добрите предложения. Новата перла в колекцията на Кабакум вече е при нас. На броени метри от морето, Куп Корпорация ви представя своя флагмански проект Кабакум Collection Vision. 4 елегантни резиденции и апарт-хотел с панорамни тераси, отопляем басейн и уединена атмосфера. Чуйте морето, усетете морето, вижте морето. Vision ви позволява всичко това. Премиум начин на живот и интелигентни инвестиции в един избор. Повече на телефон 0883 307 878 и на kabacumcollection.bg. Млечни продукти Бачо и Илия. Кой не е вкусвал истинското сирене и кашкавал от Бачо и Илия? Опитай на Бачо и Илия и киселото млекце и айрянчето. Град Музей Копривщица викани на 13-ти национален събор на народното творчество от 8 до 10 август. Докоснете се до най-добрите фолклорни изпълнители и ансамбли на България и чужбина в Град Музей Копривщица. Влез в модната битка на годината. Къде се чувстваш истински себе си? В Сердика център или Парадайс център? Ти решаваш в Game of Malls. От 1 до 30 юли регистрирай касови бележки в приложението Spot и избери своя любим шопинг център. Играеш за страхотни награди. Екскурзии за двама до Амалфи, слънце, море и вкус на лимони само за победителите от Сердика център. Кападокия, магията на изгревите и балоните само за феновете на Парадайс център. Освен тях те очакват и още много други изненади и награди. Самотен ловец е сърцето, без да мисли избира, от любов живее, без любов умира. Самотен ловец е сърцето, без да мисли избира, от любов живее, без любов пръсти я пиле тази любов уж случайна, а всъщност само тогава живеем, когато сме заедно. Тази събота и неделя БГ Радио представя най-добрите изпълнения от концертите "Песен за Ани" през годините. Концерти, посветени на един от създателите на БГ Радио – Ана Мария Тонкова. Станеш ли вятър прелетя, гърда мрака се нощта. Колко време, кажи сега, вятърът кому така прошепна: не нужен, не нужен, не нужен. Значи има тренди в любовта, троен възел аз и той ти тя. Колко време, дали сме те?